Здравейте, уважаеми клиенти! Отново сте с онлайн зоомагазин Моя зона. Казвам се Стамен Стаменов. Днес сме 18.06.2010 година. Отново сте с поредното видео представяне на интересен и качествен продукт. Това е нагръдник за дребни породи, предимно мини пинчери или чихуахуа. Материала, който е използван на 100% е изкуствена кожа, от червен цвят е, 5 години гаранция, няколко размера, камъни за украса, качествен метал за катарамите, немско производство на марката Карлие. Какво друго да ви кажа за този продукт, освен че има малко разнообразие в нашия онлайн зоомагазин Моя зона от такива продукти за толкова малки кученца и породи кучета. И се стараем да предлагаме и да търсим все повече и повече нови и качествени продукти, за да има разнообразие, тъй като тези породи кучета са ощетени, казано в кавички, от такива продукти, защото липсват на българския пазар. Сега ще ви покажем как бързо и лесно този продукт влиза в действие. Както виждате, закопчава се лесно. Има 3, 4 или 5 дупки. Мисля, че в момента са 5. Предната и задната част са врати гърди. Горната част, която е метална, кръгчето, на нея се слага повода или автоматичния повод. Повечето клиенти наши ползват автоматичен повод. Виждат се камъните като украса. Трябва да премерите врата, трябва да премерите и гърдите. После да сравните с размера, който е описан в нашия онлайн зоомагазин Моя зона. Размер е описан и на етикета на продукта. Може ли да покажете? Размер отговаря 100% и когато този размер пасне с размера на вашето куче, плюс-минус 1 см, тъй като при нагръдниците, благодарение на дупките, е възможно да има плюс и минус, не е задължително 100% да отговаря размера на продукта, на размера на кучето, но все пак в рамките на 1 до 1,5 см е желателно да има разлика, не повече. И когато тези неща съвпаднат, вие сте избрали вашия точен продукт. Сега ще ви покажем, т.е. ще ви запознаем чрез нашия видео репортаж с предстоящите нови продукти за нашия онлайн зоомагазин Моя зона. Пак с немско качество, марка Карлие, изкуствена кожа, 5 цвята, нашийници, поводи, още един нагръдник се вижда с небесно син цвят, по-голям размер. Всичките са с 5 година гаранция, което не всеки производител дава за своите продукти. Ето виждате. Ние се стараем да показваме продуктите по начин, който е близък до вас, за да може да ги усетите. Както виждате, 4 дупки има тези нашийници. Тук дупките на този нагръдник са 6, даже 7. Тук на тези нашийници с камъни са пак 4. Поводите нямат дупки, както се знае. Надяваме се този видео репортаж или видео представяне на продуктите, на продукта да ви допадне, да ви е полезно. Надяваме се всички мини пинчери и всички щастливи чихуахуа да са все по-щастливи с този продукт. Както виждате, да го гледаме от всички страни. Той си търси своето кученце.
Ако го намери, ако е вашето кученце, щастието за всички е тотално. Ами това е от нас. Желая ви ми приятен ден и довиждане, до нови срещи.